Здравейте! Тъй като скоро имаше кампания за набиране на капачки, която изпуснахме в метро и днеска сме дошли тук до Лидъл, за да изсипем нашите събрани капачки. Ето ги! Вижте ги! Набрахме ги! Така че ви правим част от нашето малко събитие. Айде да отидем да видим къде се фърля. Оставят се да капачките. Ние сме тук до Лидъл, ето го. Ще ви покажа Лидъл, къде го? Ето го Лидъл. Видите ли го? А тук една голяма поляна. С едно сърчице. Трябва да се изсипат. Чакай малко, дай, чакай. Виж. Задръжиш телефона да снимаш. Чакай, гледай какво не ходиш. Ама не обърни го към... обратно да го държа. Държи го така, да. Държи го така, как го държи. Тук има един начин, аз бях се направил. Бутилката. Ето. Да отворя тук така. По-лесно начин да се мисля. На самата бутилка по-сигурно трябва да хвърлям някъде. Защото знам, че на други места не е хубаво така да се оставят пълни бутилки. Даже бяха предупредили. И хубаво е само да се изсипат. Нещо по-интересно се същите, като има. И тази кампания е за звездите на новородените бебета. Детска линейка. Беше. Детска линейка, нещо такова, да. Нашите лица с голямо радо събираха тези капачки. Набрахме 2-3 кофе вече. Да, и изпихме много мляко и кока-кола, за да има капачки. Пийте мляко, за да има капачки. Това е едната, изсипахме, сега ще изсипим и другата. Един другата има ли такова нещо? И какво ще правя? Тази обаче е така, което има да изкисна това, какво ще правя. Един ключ искаш? Не, това може. Ама, това го спри. А? Спри го после. Няма нищо такова. Спри го. Сега ще отворим тази бутилка, защото нещо... Поможеш с ключ. Айде. Ще продължим и нашата мисия. Невъзможното. Да стане възможното. Късаме бутилката. С ключ. Ето вземем ключ. Му отваряме устата. Предлагам и на всички вас, които гледате, да правите същото. Не го правим за показно, правим го за самата кампания, самата мисля и хората организират. Ето, благодаря ви, че нагледахте. Всички пожелания, всичко най-добро.